Гаро. Гаро, кой е там? Гаро, нема се. Що хапе? Той от малото ще изяде. Не си пъхай там само. Не. Абе, не тебе. То схапи мама. Що хапи той хищник? Че го биеш. Спредосай го, мамо, да, бий го. Той иска да те яде, мамо, то си. Иска да те хапи, мамо, то си. Я виж другия. А виж кощерчо. Той може да ти е приятел, но то тук няма да ти е приятел. Той е лош. Гаро, ела да видиш кощера. Гаро, виж, тук има същества, виж вътре. Гаро, пишу. Какво ще го правим този? То слуша, вие какво ще го правим лошия, мама? Иска да те яде, мама? Да.